Ако не се спре с пластмасата, скоро всички водоеми ще заприличат на този и няма може дори да метна. Здравейте, твичери! Както знаете, стана традиция всеки месец да има таен код в някои от видеата. И тези, които открият тайния код и го напишат в коментарите, печелят примамка или там каквато ще бъде наградата. Виждам, че на много от вас ви харесва да гледате видеата и да търсите тайния код, заради това продължавам тази традиция абсолютно всеки месец без да спирам. Сега ще теглим наградата за месец март, малко по-късно ще ви я покажа и ще изтеглим малко по-късно. Преди това имам да свършим още няколко неща, преди да ви кажа кой е клипа, който беше тайния код за месец март и къде е код, къде и какъв е кода. Повечето от вас го откриха, други не. И така, миналия месец с общи усилия и търгове във Facebook продавах мои примамки, примамки на приятели, примамки на хора, които никога не съм ги виждал и не ги познавам, но искаха да се включат. И тези примамки се продаваха на търг и парите отиват за зарибяване. Горд съм да ви кажа, че събрахме с общи усилия 800 лева. Благодаря на всички, които участваха, които наддаваха, тези, които спечелиха и тези, които не спечелиха. Важното е, че стана едно доста добро начинание. Миналата година го направихме същото, тогава успяхме да съберем 600 лева. Тази година събрахме малко повече 800. Тази година събрахме 800 лева. 600 лева вече дадохме сдружението, на което ги дадох и миналата година. Те миналата година зарибиха с 10 000 балканки и 6 000 американки. Тази година ще се зариби с 15 000 балканки, огромна река. Което ме кефи в сдружението е, че са си наели охрана, която е всеки ден на реката и следи хората дали взимат или връщат рибите, бърка им по кофите, стига се до саморазправа, въобще българина масово не е свикнал да връща риба, било той балканска пастърва, но лека по лека нещата се вижда как има промяна и това е начинът, иначе друг начин няма. Тук се зарибява всяка година, никой не пази и резултата е, че другата година рибите като пораснат и станат за ловене изчезват. Останаха 200 лева от търговете. Въпросът ми към вас е къде бихте искали да отидат тези 200 лева за зарибяване на река Искър или да зарибим някакви планински малки рекички. Пишете долу в коментарите къде искате да отидат тези 200 кинта. Другото, което е по-интересно, свърза се с мен един човек, който развъжда риба, има си садки, развъжда шерани, развъжда пастърви и ми обеща 100 кг риба, пичове, 100 кг риба. И то 100 кг балканска пастърва, само трябва да отидем да си я вземем. Човек се намира в Девин, за сега съм намерил бус, 1500 литра бидон с кислородна бутилка. Да видим дали ще ми заполучи организацията, видеото ще бъде епично, ще ви запознае с човека, който прави това огромно дарение. Ще пръснем рибата в различни реки и езера, ще бъде епично пътуване, надявам се скоро да се случи и да може да го видите на видео. Това е за зарибяването. Другата кауза, за която видях, че се изкепхте, е за по-чистите реки. Ние трябва да дадем пример, защото ние ги обитаваме тези реки повече от всеки друг. Така че е готино да си ги държим чисти. Това, което направихме с кампанията от WWF, ми пратиха подарък за видеото, което направих за тях. Сега ще го анбокснем да видим какво представлява. Първо започваме с картичка. След това ще анбокснем другите неща. Картичката е епична. Виждате я. Това съм аз с шапка на Twitch Fishing. Много яка картичка. Написано е благодаря на няколко езика. Много готина картичка. Така, освен картичката, има и шапка на WWF. Ето, може да я видите и нея. Така, набосваме. Опа, и тениска. Тениската, помежду другото, е супер. Вие ще ми кажете, видим какво пише. За да освободим реките от прегради, да спрем унищожаването им, за да има живот и за техните обитатели. Много яка тенищица, синичка, така и така всичко в канала е синьо. Така че супер и да видим още какво е. Ето това, някаква бутилка, ето това ще бъде интересно.
доста добре отвор. Ей, мега яка. Бутилка за вода. Това на боксинга почти трябва чисто, че в момента снимам в на шефчето офис. Че в мога да се чува малко повече ехото. Та, от тази бутилка отиваме към друга препратка. Сега свързаха с мен други хора от Нулев отпадък България. Стана ми супер интересно, така наречения Zero Waste. Гледахте клипа с Блашка и един от членовете на Нулев отпадък. Това, което те обясняват, е да не се ползват пластмасови бутилки, да се ползват алуминиеви или някакви други, които не са за еднократна употреба, така че да може да не цапаме. На повечето от нас не им прави впечатление и си мисли, че нещата не са толкова зле, колкото изглеждат, както има океани от морета. Но си направих труда да отида до един водоем, който се намира супер близо до София, именно Теца на Дружба. Това, което видях, ще ни се стори наистина невероятно. Буквално имаше море от боклуци, от човешко присъствие. Ето, може да видите за какво става на въпрос. Аз такива океани от боклуци съм виждал само по телевизията и си мислих, че само в океаните се събират, а ние нямаме нищо общо с това. Може да го видите тук. Ако не се спре с пластмасата, скоро всички водоеми ще заприличат на този и няма може дори да метнем. Така че е крайно време да се замислим какво правим от действията. И виждате тук какво се е превърнало. Не само в океаните има острови от боклуци. Еми и ето тук и до София има острови от боклуци. Точно под носа ни, в квартал Дружба. Шервайте това видео, за да разберат и други. Аз ви чакам на 13 април, събота, от 11 часа на стената на Панчарело. Това е съвсем скоро. Там ще се видим, ще почистим боклуци. Доста хора ме питат за фен среща. Еми, ето това ще ви е фен срещата. Там ще се видим и ще почистим малко боклуци, защото така или иначе фенове. Другото интересно нещо, тук що пристигна мърч. Доста от вас си бяха поръчали тениски, сега ще ви покажа. Опси! Тениската с штуката, която изгяжда слънчака. Само не ги объркам. Това е новия дизайн за штука. Това няма да го отваря, че после не съм добър с гъването. Черепа го знаете. Милските тениски. Изобщо... тук има нов дизайн, който така или иначе искам да анбоксна и да видя как изглежда на живо. Сега ще ги покажа на вас с пастървата. Другата хубава новина е, че скоро ще имаме сайт, защото сега да ме питат къде да видят тениските, аз им пращам линкове към Facebook страницата ми. Оттам какви ще са бъдат тениските, тъка. Еми, скоро ще има сайт и ще разберете какви ще бъдат тениските. Ето ги. Това е новия дизайн на пастървата. Very nice, very nice. Много ярка е станала, много ярка. Браво, Благой! Добре си се справил. Благо момчето, което ми прави тениските. Ето и другата балканска пастърва. Българска пастърва. Не изяжда и мечтите си. Оп! Няма сърдите, това някой ще бъде с недобре сгъната тениска. Но в това никога не ме е било. Това е част от мърча на Pitch Fishing, който се интересува. Тениски струва 20 кита. Сега ще ви покажа каква ще бъде наградата за месец април. Вече тайния код е в играта. Прегледайте всички видеа от месец април и там ще откриете тайния код. Каква ще бъде наградата за месец април? Сега ще ви покажа. Шапка Twitch Fishing.
Този, който ще спечели шапката през месец април, ще може да се избира от няколко цвята. Тези, които са останали. Синя. Черна. Бежева, която е лимитиран цвят и останаха три бройки. Не знам до тогава дали ще остане от този цвят. И мега якото синьо. Перфектно за лятото. Червена. И зелена. Скоро ще има летни шапки, които са значително по-евтини от тези. И просто исках първите шапки да са възможно най-качествените на пазара, затова избрах бранда FlexFit, което е, може би, всички известни качествени брандове ползват техните шапки, просто защото са най-добрите. Тези с мрежичката, които ме питахте за лятото, ще са значително по-евтини от тези, така че спокойно, без напрежение, ще има и евтини летни шапки. Толкова за мърча, сега да видим кой ще спечели наградата. И да видим първо каква е наградата. Наградата е воблер на Урфенс Пичове. Воблер с татуси, by the way. Ей, луна. Това е така наречените ратлини. На Рапала имаха модел ратлин, може би оттам така тръгна. Това е нещо подобно на цикада, вибрираща примамка, която се използва при риболов на почти всички видове риби. Може да ловите костур с нея, разпер, бяла риба, сома също ги предпочита тези вибриращи примамки. Това представлява примамката, постига свръх голяма дистанция, е това нещо, лети като куршум. Тази, помежду другото, има някакви дупки в нея, което преминава водата и добавя допълнително съпротивление, което прави още по-апетитно и интересно. Завършва с перо на края. Може да видите, много интересна приманка с оранжев корем. Един от любимите ми цветове е Fire Tiger. Универсална е размерът ти. Постига голяма дистанция и може да се води в всичките водни слоеве. Може да я водите отгоре с високо дигнат прът. Движението, което извършва, е това. Може да я водите долу ниско до дъното с придърпване и отлепяне, но тогава рискувате да я закачите. И общо взето е много лесна и е подходяща и за начинаещи. Просто мятате и въртите. Ако има гладни пасажи риби, със сигурност ще я атакуват. Това е примамката, която някой от вас аз ще спечели. И сега да видим тук за какво става въпрос, да видим кой е спечелил. Това, който има таен топ, е огромен звяр, 5 кг. Това е една огромна пастърва, а тайният код беше сложен като 25-ти кадър. Видя се за по-малко от секунда, някои от вас го видяха, до един сотиен. Някоя труженичка си го е забравила на реката, с доста голяма чашка беше сотиена, C или D, не съм гледал етикета. И кода беше Victoria's Secret. Едва ли е на Victoria's Secret, но това беше тайният код. Сега да видим кой е спечелил. Доста хора са познали. Доста хора са го познали. Сега да видим кой е спечелил. Лодваме коментарите, които са 179 на брой. И сега избираме победител. И победителят, който ще спечели примамката, е... Тбунгц! Еди! Атанас Георгиев. Атанасе, не си написал кода. Може ли линк за кутиите, в които си съхраняваш примамките? Сега може и ти да съхраниш една примамка. Трябва да ми пишеш точно за кои кутии става въпрос, защото имам 6-7 вида кутии, в които си държа различните видове примамки за различните видове риби. Продължаваме напред. Ето го. Рейвън. Браво, Рейвън. Печели... Рейвън е победителя. Victoria's Secret, голям звяр. Браво, момчета, е браво и на теб. Свържи се с мен, пиши ми на мейл, долу в описанието имам мейл или по Facebook, както ти е по-удобно. Дай ми координати, за да ти изпратя примамката и също си направи някакъв скриншот на профила, че е твоя, защото, както знаем, предишните giveaway, страшни измамници, страшно нещо. За въдицата стана страшно мазало, после се родиха такива лъжци таланти, които от тях ще станат страшни телефонни измамници за бъдеще и то са някакви дечица. Това не е хубаво, което го правите. Особено пък за една примамка, не си струва да се излагате и да лъжете
и да лъжите. Просто участвайте в търсете кола, участвайте по-често и ще спечелите. Това е от мен за сега. Не забравяйте да се абонирате. Търсете кода за месец април. На 13-ти ви чакам. И това е. Ай!